Яни, Да. сега преди малко с тебе си говорихме за сънища и за това как ти искаш да се научиш да си контролираш съня, нали така? Да. Имаш ли набелязано какво би направил? Примерно, намираш се в къщи и изведнъж осъзнаваш, че всъщност сънуваш. Какво ще направиш? Ще пробвам да скачам по-високо, за Така. да видя, ако наистина... Ама трябва да излезеш от къщи за тази цел. Да, ма все едно не, защото знам колко високо мога да скоча. Все едно нещо такова да кажа. Така. Значи сега ще пробвам да виждам, ако мога така, да Така. скоча и такива неща. Окей. После ще пробвам да направя едни обекти. Обекти, предмети. Предмети Да летят? Не, да faire apparaître. Все едно Да се появят някакви Да, неща. не трябва все едно така да направиш и да... И да се появят. Да, защото иначе ще бъде много трудно за това мозък да направи нещо такова и забравяхме. И после ще се събудиш. Значи каза, че трябваше да направим с едно. Нещо, което е лесно постижимо. Например, да си кажеш, сега като се обърне на масата, ще има химикал. Нещо Той такова. каза логик d'apparition с едно. Логика на появяване. Да. С едно казваш, айде ще си отворя плака и Ще си отворя шкафа и вътре ще има еди какво си. Да. Добре. Не ще го правиш. И ти ако може е така, примерно да си пожелаеш нещо да има в твоя шкаф, като го отвориш, какво е? Май знам отговора. Знам ли отговора? Не. PlayStation. Не. Не е ли това? А Не какво знам. е? Не, но ще видя, защото когато ще съм там, ще видя каквото искам да направя. Ма сигурно, На място ще решиш. да. Ясно. Ще пробвам да правя неща, които не мога сега да направя с едно да летя или Да. не знам, да отивам където искам. Някакви Такива готини неща. работи. Да. Добре. Чакай, на мен ми се прищя. Окей, мерси. Чао.